Здравейте, приятели на Макс от България, аз съм Борис, това е да разгледаме на Терария. Сега може да кажете, че не е кой знае какво, нали, ама все пак, да разгледаме, ще има поредица, ще има всичко. И сега да почнем с трите простички опции, разбира се, швърт надолу екзит, както виждате. Или по-точно, да видите как отзад се сменят ден и нощи, от корупция на нормално място. И така, от опциите. Сега, видео. Разбира се, нали, опции, да, опции видео. Go Windows. Всеки знае какво е Windows, надявам се. Да има очертаните на Windows, може да се минимизирате играта. Така, надявам се, знаете, няма да го обяснявам много сега. Резолюция, няма влизам, защото само ви дава да нагласите от пикселите, нали, от 1280, примерно от 1280 на 720 на по-голямо или по-ниско. Няма да влизам, защото на мен последния път ми даде ерор, но като опитвам да направя това, така че няма да рискувам. Само ще кажа, че това е единствената опция, накратко. Моята в момента е дали, моята е 1680 на 1180 или нещо подобно беше. Така, все кажи. Паралакс. Та, не знам точно какво е това, не мога да ви помогна за жалост. Така че ще го прескочим. Frame Skip On Recommended. Това е за снимането, за фреймовете, разбира се. Lightning, това е за отстояние. Core White, Retro, Trippy, Core. Някакво оставим на както си беше. Или как беше. Ай, на White, на White, по-добре. След това, Quality Auto и Background Auto. Quality-то е, виждате, там качеството, нали. Ай го направим на хай. И background, той може би те е така без нищо или с background, се беше с. И това горе-долу са част, по-голямата част от опциите. Cursor control, нали, т.е. cursor color. Тая мишка такъв сега да ви може да от червен да я направим на нещо подобно на черно, за бога. За мен, че я държим на червено, даже ще я направя още по-червен, за да я виждам достатъчно добре. Тъмън. И сега, AutoSave On, разбира се, това е всеки път като се излезе от играта. AutoPause, това като съкнете Escape или по-точно менюто ви да се паузира. Но прескочихме Volume, моя грешка. Volume има само Sound и Music, което не е кой знае какво. Sound и звук и музика. Звук обхваща всичко от удари до копане в играта и музиката, да, вие се сещате. Контроли, изключено простички, има как да таковате, има jump, има хвърляне, инвентори с escape, quick heal, има quick mana, quick buff и grapple. Grapple е едно специално нещо, един специален item, който ще демонстрирам после. Или по-нататък в поредицата, която ще се състои, разбира се. И пикъп текст, това е когато вземете нещо да ви изписва, примерно взимате камък или злато. И език на какъв искате, няма да ходим на немски, на английски, защото е, само това разполага играта, за български паш не знам. И разбира се, синглплеер, ето тук мога да видите малко тествани от моите хора. Разбира се, ето това втория няма ми трябва, според си малко ще разберете. Create character, ето, са накратко. Можете да сменете косата. Косите са, айде, от 1 до 36 опции коса. Солидно долу, нали? И разбира се, 30 цвята, червено, зелено и сини. Може да си играете, ама много. Са очите, същата работа, само че не знам как точно ще направи впечатление на толкова малко човече, ама айде са. Кожа. Айде го направим негър. Искате ли? Ето така един негър ще го направим. Що не? Точно така, негър го направи. Разбира се, колегата. Много ясно, аз съм AK терорист. Колю маневрата, който се включи. С него, впрочем, ще правим поредицата. Мултиплеер. Да, и все пак нека продължим до кошлот. Undershirt, всичко точно, това са за дрехите, нали, които може да се таковат. Колюти няма да
Много светкашно включване беше това. Ами, разбира се, все пак трябва да добавя, че е худен негър. Да. И разбира се, трите нива на трудност. Softcore. Изпускаме парите си на смърт. Или половината пари. Mediumcore. Изпускаме айтемите си на смърт. И Hardcore. Умираме задължително. Ще остана за Softcore за момента. Create и рано, където мога да направим какъвто си искаме. Ох, майка, какви изроди. И разбира се, има след Create им Charter. Ай, ще рекламе то. Ето, тук има някакво свята. Това ли светоя. Защото по-нататък Create World и тук може да видите малък, медиум и ларч. Ние с Колю ще играем на ларч. И това е за момента, нека прискочим към геймплея. Така, здравейте отново, приятели на MaxOut България. След леки технически проблеми, най-сетни сме в геймплея. С мене и Колю Маневрата. Здравейте от мен. И този свят, или по-точно това нещо като, как да го кажа, поредица да разгледаме в момента, започва тук. Да, и така, Коно. Да, аз тук намерих веднага копърта. Обясни на хората какво ще то, нали? Че все пак не са запознати толкова много. То веднага си набива на очи даже първото нещо, което е, че е 2D игра. Да, не е 3D или ако сте играли Minecraft има разлика и то доста голяма. Намерих желязо. Това е доста добре. Тук стака, който ви е познат, не е 64, а максимум е 250. При повечето работи, да. Въпреки че има някои дете до 99. Да, зависи. Освен това, като сечеш дървото отдолу, то пада, не трябва да го сечеш едно по едно. Или по-точно се сече там, където е мишката, нали, да. Защото прямо може и по средата. Другото, което е, че самите инструменти нямат живот. Демек, може да се ползва до безкрай. Не, ползваш до безкрай или си правиш нов, по-силен, зависи. Особено да. Ние трябва да си направим нещо по-силно, защото в момента са доста слаби. Разбира се, все пак има и минуса, където... Самия минус, където... Ого, Коло! Коло! Идвам. Не, чай, оправих се. Къде оправих. Не ме ли виждаш, бе? Не. Ага, вече те видях. Ти си оправи резолюцията, нали? Да, на 1280 на 70... на 720. Добре. Нека този път пага тръгнем надясно да търсим подходящо място за нашата къща. Та тук работа е, че правим си къща, нали, и всичко. И като се направи човек къща, там може да се заселят от различни хора. За момента почваме само с един, наречен той, това е гайда. В момента се казва Конър, разбира се. Да. Този гайд ви казва как се прави, къде се прави, от кого се прави. Разбира се, че има и други хора като Мърчант и тем подобни. Чай, тук трябва да направим мост, иначе никога няма мин. Да, съгласен. Използвам малко от дървото, което аз добих, за да направя мост, че мога го преглътнем. Това нашата работа е бързо-бързо да направим едно хубаво. Триетажна къща, хора. Еми ще направим, бе. Ай сега има. Даже една такова хубаво по-високо дърво виждам аз тук. Хубаво. Самата игра е доста добра за убиване на време. Не само, може да се играе с дни, седмици да не кажа. Да. Особено ако е с приятели. Ако е с приятели е интересно, доколкото сам е някакво по... Да, по-тъпо е, но все пак е доста интересно, защото играта предлага голяма вариация, защото почти винаги, както и в Майнкрафта, може да се прави нещо, нали? Еми, двете игри са, според мен, са еднакви, само че едната е малко по-така 3D, другата е 2D игра. Имат се разлики ти, така е. Е, да, има разлики, но най-добра, ако я играеш, да е с приятели, то така, да се говори, иначе... Да. Също е безинтересно. Така, чай. Оп, не прескачане на обектите. Прескачаме слайм. Та представяш ли да свършим в кръпшено? Не, в света... не, ще ги избием и там. В света има няколко специални фракции като кръпшено. Това са един вид демоните. Има лорд босове. Има много различни неща. За момент ти си ми гайда един вид, защото тази игра
само вчера поиграх за 15 минути, колкото да я видя. Какво представлява и това е. А-а. Така че за момента, аз ти го направи да вина сам. Преди да вземеш да умреш, че става лошо. Еми, нещо такова се очерта след малко. Колко кръв сте? Къщата? Еми... Чуда се, честно не ти кажа. Да, ето къде. Да, изглежда обещаващо. Ти такова, аз само ще идва още малко напред да видя. Впрочем, гръмна го това слайм. То е... От отде съм го почнал, за малко ме уби. Хм, видях. Така, тук тъма ние ме мина. Чай, че мен за малко ме отрепи един. Добре, тук наляво не мога да намеря нищо, честно да ти кажа. Нищо от интерес поне. Аз пусна от ескейп червената част да се виждаме кой къде е. Да, да се добавим в червената партия, кой ще падна в мината. Бъдещата ни мина. След малко ще почнем и не. Да. Оп, прескачам слайма и... Да. Ей, какъв е то мозг, бе? Импровизиран от моя милост. Импровизиран, но не мога да се кача. Чакай са. Дай бързо да набием някаква къща, че скоро ще стане нощ и дойдат зомбите. Те ще стане лошо. Ало! Живей! Какво? Живей, викам. Ще живея аз. Така, както в Майнкрафт играта, разбира се, предлага вариации на митични създания. Тоест не митични, по-скоро магически. И то е доста голяма. Както ще видите. До момента нашите първи врагове са... слаймовете, ако мога да кажа. Даже не знам как се превеждат. Желета. Жилибон, накратко. Какво правиш? Не мога да се кача нещо и... Събира малко пръщица. Опа, ставам. Това място трябва да го изравним и да го превърнем в нашия личен хотел. Аз ще взема с изравняването за момента. Така и готово от тази страна. Почвам да слагам дървото. По-скоро основите на нашия бъдещ хотел. Каква ще е таксата? Еми като всеки български хотел, Коро, много скъпо с лоши условия за живот. Най-добре така да. Ха. Няма да е малко тясно така е. Не. Може малко по-настрани да я пуснеш. Абе, спокоен, измислил съм го. Имам, да, проектирал съм нова къща. Ума си. Трябват ни три стаи, нали? Ами да, нещо такова ни трябва. Така... Правим четири. Чай, значи забивам тук workbench-а. Какво стана е? И аз тръгна да правя. Трябва ми чук, нали? Да. Еми, значи, няма нищо. Нещо. Значи, чук, готово. Сега чакай да си направя един луден сорт, че да махна толкова късия меч. Да, значи, мо е минус 20% демидж. А да, едно нещо в играта. Когато създавате айтами, могат да получат специални бонуси, нали, разбира се. Вземи, махни един крафтинг. Ти нямаш ли чукове? Не, няма. Е, не прави с къща, не сте, не е малко. Значи, разширим. Чакай, не, не. Не бари са. Само изсичи тия дървеца. Даже аз мога да се погрижа за едното. А, така. Точно, точно какво си мисля. Е, бе, сега... Все пак сме инженери да му са ни види. Ами, един е мисли, какво ти другия. Много ясно. И никой не спим. Защото то, инженерите не спят. Така, леко, леко. То аз, само им вреди. Трябва да стане нагоре. Така, стаечки. Трябва да направим стена. Аз какво разполага, малко желязо дете намерих от началото, копър дете намерих от началото май, аз намерих много. Коля трябва да е едно копче нататък. Как така? Нататък.
А, добре. Чай се чува това. Чай са. Чай да прасне малко светлина в тунела. Добре, аз нямам повече факти, чай да направя малко. Добре, всички ята ми си прасат с различни работи от сорта гел от слаймовете и дърво. Да. Според зависи. Абе, пак ми изглежда малко. Ме, просто къде заради тази стена. Ко направи, бе? Чакай, бе. Не, бе. Ко правиш, бе, Коло? Разширяваме, както ти казах. Не, бе. Върни се, как ти беше. Не, бе, човек, просто така ще е по-широка, бе. Аааа! Сега прозирам! Какво искаш да направи? А! Точно, точно! Бре, не точно, което имах на предвид. Може би така. Не, не. Една идея по-нататък. Така или така? Ха. И така, имаме две къщи са. Става точно като веде телевизор. Ай, това е българска къща, стане според мене. И ще разсили още нататък. Само това ще кажа. Чай. Око, на злото. Почвам да слагам стена. Ти слагай сега, че през нощта ще ни ядат. Охо! Рикошет! Демонско око. Коло, трябва му бръкни в окото! Чай, една идея. Защо махна вратата, бе, човек? Аз ще видиш, що. Защото права разширявания. Виж колко добре се получи. Та тъмън е голяма и е тъмън. А, така. Само е интересно, засичи ли колко време снимаме? Не, мисля, че ти го правиш. Не. И аз го забравих. Коля. Не е проблема. Ку. Така. Ти такова ще това, чай аз да прасна малко от дървена стена. Един хубав голям стак от 176. Чай да сложим малко светлина в края на тунела. И да почнем най-сетне нашата уютна къщичка. Значи нашите две уютни къщи, нашия български блок. Разбираш, както виж, вече хората се трупат вънка да вземат стая. Ха. Да, само че цената е прекалено скъпа и няма да могат да си позволят. Затова не влизат, само гледат. А иначе предлагам да направим къщите и да приключим епизода. Да, чай, самите къщи не са готови, знаеш кой ми липсва? Калигула? Не, липсва маса и столове. Значи една врата, Коло, да не си отворил. Само това ще кажа. Чай са. Не съм си помислил да отварям. Чай са, значи да направим са една, две маси и четири стола. Така са, едната маса тук. Другата маса тук. То вече може да бъдеш човек да се качиш на масата. А. Е готово. Чай, чай, аз ще оправя, Аз не пистай заобщо стената, само да ти кажа. Е готово. Чай, още малко осветление. Какво правиш? А. Така, готово. И така,
направихме нашия първи уютен дом. Леглата само ни липсват, но... А, леглата ще си ги направим. Трябва просто да в минат. Да. Аз викам това до тук да е едно показно малко на играта и началото на поредицата според мен. Еми, според мен това е добре за край. И така, приятели, Макс от България, да свършим до тук. И както винаги забравяйте да се абонирате, да изразите мнение, да съветвате нещо. И добавиш нещо, Коро? Не, не, това е. Фу, чао. Чао. Everything rides on tonight. Even if I've got 3 strikes, I'ma go for it. This moment.